Приближаешься, эх, супер. Чте хубаво. Ладно, пиздец. Да ничем, сразу приближу, блин, не видим, да, да. Это сразу собой. Напред, да? Алек, няма да се връща в България. Ще ли да остана да продължа договора, знаеш ли? Ел. Thank you.
Где там история тарелка? Das ist doch nicht hier drin. Das ist nur hier alles Mögliche. Das ist halt auch nicht. Doch, ja, und hier ist nicht so richtig. Nö, das ist nur. Nö, das ist nicht. Das ist alles. Ja, doch, hier. Не знам когато, кога ще тръгваме. Когато кажете. Не, ти караш, ти казваш. За нас идеята е някъде до 10 часа да се прибереме в Копенхаген. Вечерта или сутринта? Е, да. Оттам нататък. Защото аз съм на работа и аз съм Вижте как е времето. Ето Хамбург, ако го гледаш, реално той ни е почти на всичко. Да, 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 Хамбург е красив. Я, хай! Не само тъде да вървим. Ну, ако искате, се връщаме. Сега се опитам да го снимам, ама се съмнявам, че... Отдолу е много хубаво нагоре. То ли беше Германия, или беше Швеция, или беше Дания, или беше Чуд. Аз вече не знам къде какво съм видяла. Видяла съм мъките, ама къде и не знам.
още секунда само.